Te spasite da
Oh,
Московский, Митрополицу Фийский, Патриарх Болгарский. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, се моли за Богочестие ви православен български народ и за Христовото наше воинство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, се моли за всички брати, за всички християни. Стори велико нещо и свято името.
и оставаясь с нею по 3 месяца, и се върна по дома. Помилуй, Господи, помилуй.
Господня Ти си, Господь благословен, заедно с Пресвятия Благия и Животрящ Дух, сега винаги и во веки веков. Thank you.
на бедните, утеха на наскърбените,
кърмителка на гладните, одежда на голите, изцеление на болните, спасение на грешните, помощ и защита на всички християни. О, всемилостива Дева, Богородица и Владичице, със Твоята милост спаси и помилуй целия наш български народ. Спаси, Богородица, и помилуй Твоите раби, Светейшия български патриарх Неофий и митрополит Софийски, Светия наш синод, високопреосвещените митрополити и преосвещените епископи и целия свещенически, диаконски и монашески чин. Правителството, военноначалниците, градоначалниците, воинството и всички православни християни защити чрез Твоя честен покров. Измоли, Владичице, въплатилия се безсемено от Тебе, Христос Бог наш, да ни препаше със Своята сила отгоре против невидимите и видими наши врагове. О, всемилостива Владичице наша, Богородице, дигни ни от дълбочината на греха и ни избави от глад, мор, земетръс и наводнение, от нашествие на другородци, от междуособици, от внезапна смърт, от вражеско нападение, от вредоносни ветрове, от смъртоносна язва и от всяко зло. Дай, Владичице, мир и здраве на Твоите раби, на всички православни християни, и просвети ума и сърдечните им очи, за да се спасят, удостой нас, Твоите грешни раби, с царството на Твоя Син, нашия Христос Бог, защото е благословен и препрославена Неговата сила, заедно с безначалния Негов Отец и Пресветия благи и животворящ Негов Дух, сега и винаги и по веки веков.